искал да кажа няколко неща. Определено правителството не е подготвено да се справи. Имаше достатъчно много време, за да разбере какво се случва. Първо се почна с доброто. Доброто е, че България е направила най-добрия прием категорично на украински бежанци от цяла Европа. Поради това, че ги настанива в хотели, поради факта, че нямаше никаква готовност да реагира. Значи, в сравнение с това как се настаняват в Полша, в Унгария, в Германия, ние сме изключително цивилизовани, изключително добре сме се справили и това така е единодушна оценка и на, както знаете, на европейските партньори. Не случайно към 300 милиона евро лева са предвидените средства помощ от Европейския съюз за продължаване на нашите програми. От тук нататък обаче какво става? На 1 юни трябва да бъдат освободени хотелите. Няма още яснота дали тези малки хотели семейни, които решат да задържат украинските си гости или бежанци, ще продължат да получават средства по тази програма. Част твърдат от правителството, че продължат, друга част твърдат, че не са сигурни, че не знаят. Общо не се знае. Това, което се знае, че ще се опитат да ги преместят в държавни бази, които също не са достатъчно много. Освен това има много голяма неяснота там, какво всъщност могат тези бази нали, на големи изненади. Нали, на хартия има примерно речеме 160 легла, в действителност има 30, които са ползваеми и така нататък. Много такива случаи, за да не виждаме детайли. Но това, което ни засяга, е, че безспорно ще има напрежение от 1 юни. Тук с изваждането на хората, някои няма да искат да си тръгват, знаят да си чули такива неща. В същото време нещо, което според нас смятаме, че доста неадекватно се държи полицията и МВР, това е все повече сигнали за появата на Братва тук. Братва се пише с Д, това е украинската организирана престъпност, общото и название. Не идва от сечивото Братва, а от братство. Известна е, България има опит с това. По времето, когато Борисов беше главен секретар, ако спомните, отново имаше едни големи драми около една фигура Герман Винокуров. Си беше направо гангстерска война по улиците, която тогава полицията успява да се справи, но тогава и нашата полиция, пък казвам сега и нашите мутри бяха доста по-подготвени. Сега те се поояли, станали концесионери на плажове, собственици, бели якички и мисля, че ще видят голямо нагорнище с това, което се задава като организирана престъпност. Международни наблюдатели, общите сайтове, за които следят миграционните процеси и войната, смятат, че голямата вълна още не е тръгнала. Тоест за България наистина се очертава по-скоро сценарий между 250 и 300 хиляди бежанци общо. Тоест още три пъти на това, което е към момент. Правителството твърди, че е готово, има готово да се справи с лагери, с палаткови лагери включително. Аз си дар обзор да направим малко проверки. По-скоро май не е така. Особено от гледна точка на складирани консумативи, готовно за разгръщане на такъв тип лагери с по-голяма вълна. Това много голяма степен зависи от развитието на войната и от това как самата Украина се държи. Знаете, тя в момента не пуска мъжете, които са годни за военна служба, но се твърди, че това ще се промени в един момент. Т.е. този отечествен характер на войната ще мине, тя ще премине в позиционно, което означава, че голяма част от хората, които в момента са вътрешни мигранти, т.е. вътрешно разселени в Украина, ще тръгнат към Западна Европа. И тогава ще бъдат хора, които наистина се нуждаят. Вие сами виждате, голяма част от тези, които са тук в момента, не са точно най-нуждаещи. Се разбира се, има такива. Това ще бъде още едно голямо изпитание пред нас, което се надяваме. Искам да кажа, че на тази тема сме абсолютно конструктивни, като позиция, която можем помагаме. Пестими критики, нали, изразяваме скепсис под формата на критика за някои много така помпозни твърдения, че всичко е наред. Просто тук сме на терен и виждаме, че няма как всичко да е наред. Наистина трябва да се започне много сериозна превенция. В момента нашите сведения буквално от улица са, че те тормозят своите. Тях се занимават, рекетират, лъжат да ги пазят, лъжат да ги намерят по-добри места за настаняване. Т.е. се занимават се в тяхната си среда, но това много бързо ще се пренесе с старта на сезона и към гостите, и към местните хора. Случвало се веднъж в България, не е да го фантазираме как да е било. Имаше такава вълна във Варна, Бургас по-малко, в София.
Даже много често тогава ги бъркаха украинците с чеченци, всъщност това беше чеченците далече от нас, украинците бяха. Те имат сериозна престъпност, организирана от годините, когато и държавата им не беше много уредена.